Здравейте хора, днес ще правим видео на Roblox и ще играем Тъдуса. Така се казва играта, не знам дали. TDS. Да, TDS. Братовчет ми каза правилно. Айде, да не писаме! не реч хората да чуят, бе. Ненормални. Майто беше. Turn. Какъв мап такова? Този? Той е само този. Ева този. Този? Да. О, пак. Една звезда буква. Ама, брат, аз не знам какви неща да се нося, ама... Не, дай тази. Дискорда дали е супер? Да, чувам те супер, а ти мене? Чуваш ли ме? Да. Ма хубаво ли ме чуваш? 10 от 10. Аз тебе също. Чакай, че не мога да сложа една. Айде, слагай. И ферми също вземале. Имам ферми, да. Чакай, че тук объркам. Той имаме те английски преводи. Хубав аптек. Ама не трябваше да го правя. Много се радвам, че оправих телефона на нещо. И те научих да... Значи ми пращаш видеото, само аз го едитвам. Ти кажа аз как го едитвам. Как да ти го пратя? Да, аз ще го едитвам. Аз искам да съм хубав към тебе и да получиш... Не, чакай, въпросът ми е как да ти го пратя. Да, после аз ще го пращам на тебе едитваната версия. Аз съм ти... Чакай, че трябва да говоря на хората, защото няма... Хора... Буквално вече имам 1000 парички. Какво се смееш, бе? Правя видео, мамо. Брат, наистина ми трябва пари. Наистина много ми трябва пари в момента. Ако продължа да ги убивам, ще какво да стане. И... Сложи ли нещо? Че не искам по-време. Ще сложа и то. Хора, буквално не знам... игра точка. Не знам хора как ще се оправям, защото бая давно не съм играл в игра. Няма нищо. Йони много не се занимай с фермите, апдейтвай, защото нали знаеш какво става, като не слагаме и не апдейтваме. Аз ги апгрейдвам. Да, наслагай и още. Аз нямам пари. 3 левел 3.
дайте малко Аз вече имам 8 ферми, края. Дайте Най-много малко много повече. 8. Аз имам 3 макси. Аз имам 3. Левел 3. Так, Аз моя левел 2. Не, брат. Пак можем да умрем. Можем да умрем. Можем да умрем сериозно. Добре. Бате, просто слагаме и този. Не, какво е да спасителя? Служи нещо, защото ще умрем, бе. Слагам. Ето. Браво. О, брат. Мисля, че ще печеля. Бате, аз нямам хич пари. Моя е на 3 левел някъде. О, тръгнаха ми танковете най-накрая. Да. О, забравих диджей! Майко, забравих диджей. Аре, давай. Забравих диджей. Хора, който играе Roblox да сложи по един лайк, това е напълно безплатно и да се абонира за канала. Може само да сложите лайк. Който играе И не Roblox. ми толкова, ако не харесваш видеото. И ако харесаш видеото, се абонира и сложи лайк, ако искаш да продължа да правя видеа. Такива. Ако искате да продължа да правя такива яки видеа, ще искам да се абонирате и да слагате много лайкове, за да правя яки видеа. Така. Какво си цялата игра? Тупа, тяпа, тяпа, тупа, тяпа, тяпа, руи, дуи, дава, хани, нови, пу, типи, тяпа, тяпа, руи, дуи, дава, нови, пу, тяпа, тяпа, руи, дуи, дава, нови, пу, тяпа, тяпа, руи, дуи, дава, нови, пу, Ипи, тяпа, тяпа, юпи, типи, тяпа. Стоп нещо така. Оу! Апартаменты. Чакай да ме записват, чакай. Виж ме мене! Виж го! Виж мене! Кой е този там номер 3? Ако виж мене! Какво ще с маската, бе? Трета не е маската ми точно. Да. Бате, аз се страх, като видях с маската. Аре, давайте! Има макс левел ферма. Аз много фермите не ги гледам. Няма нищо, го изкарте. Бате, аз вече ме тръгнаха танкови вече направо. Аз имам 3 макс левел ферми
Аз имам един, защото много фермите не ги гледах. Гледах кой че да апгрейдвам. Добре. Защото- Обигвай го, супер лесно пак тосва. Сега 4 маха следва. На моите два са предпоследни, другите три са напред предпоследен. Тези имам една на макс. Не, моля се, не искам да остане лево. А брат, знай какво? Всички ферми ми са макс левел. Ферми? Да, и аз ти дам. А брат, сега фокусирай да слагаш неща, защото имаш много макс левел. Учебно да. Ти брат, знай какво тук ще получи. Какво? Виж, Чакай да влезна в този. Какво? виж, Добре, хубаво. има макс левел картешника. Официално ще и картим. Аз нямам хич пари. Хора, буквално вижте колко пари има. Глава, бе. Да, сега станах повече пари. Давайте, бийте ги. Бате, И чакай. също трябва да сложат алгои. Грейдите ме 224 хиляди. 400 хиляди бате. Нещо. Ну. Още една картешница. Аз имам само един макс левел и сега ще правя и танковите макс левел. Браво. Всички фермите са макс лево, всичко ще ли е добре. Аз чакам за 24 хиляди. Ако има по едно DJ, ти ще да струва по-малко. Май точно па всички каубои, които ви трябват. А! 17 хиляди крон! Танковете ми са макс. Браво! Браво точно! А пък тук има бос от лесен мод. Хора, вижте тук това ми е макс. Това ми е също макс. Чакай, хора, ще го убием. Да, хора, ще го убием. Да, ще го убием, ще го трепнем да цял. Много тръпен. Добра игра, бате. Добра игра, босче.
Айде хора, ако ви харесва видеото, дайте по един лайк. Чао, хора!